И днес ще играем Гарио и... Да, и тогава не прекамете и почваме с една някой. О, бягай, бягай, не! Не. Абе, дай пак. А, тук няма... Смешно, смешно. Не, няма да ме гониш ти. И малка пауза. И пак почвам. Как ме засмука. Айде пак. Не. Ела ти. Той мене ме се. Да му се не види. Не знам тук колко е голям. Бягай, папе! Не! Няма да ти позволя. Ще стана по-голям от тебе, ти ще видиш. И тогава, като те изям, ще ми видиш. Ау! Малели! Лилия! Той наистина ме е протове. Тук дие хората ги прави на букъл. Я, почваме пак. Не. Малко лък. Сега за този лък телефон видя ли какво? Видя ли? Убиха ме. Видяхте ли го ние колко голям? Аз много играл съм около 2 минути това игра и ми хареса, смисъл смешно.